професионална гимназия по икономика Георги Сава Раковски. Сме тук с госпожа Таня Бончева и за да попитаме няколко въпроса. Близо 24 години работя като изпълнителен директор на Индустриална стопанска асоциация Ямбол. Ние сме регионалния представител на Българска стопанска камера за региона. И в нашата фирма има няколко направления, по които работим. Едното е митническа агенция, другото е служба по трудова медицина. Това е, що се отнася до стопанската ни дейност. А в нестопанската ни, главната ни дейност, това е защита на работодателските интереси. Аз сте завършили икономическата гимназия Георги Стойков Раковски? Ми преди точно 30 години. Тази година ще правим събирането по 30 годишна от завършването на гимназията. Тогава завърших най-модерната специалност – машинна обработка на информацията. Са били най-яките спомени от гимназията? Какво пише характерно за гимназията тогава? Учителите бяха строги. Ние гледахме да учим по-малко, да се забавляваме повече, както всички на тази възраст. Но мисля, че бяхме отговорни, който беше отговорен, после се реализира добре, живота е отговорен и реализиран добре, който беше не толкова учен, бив се реализирал по друг начин, но това се избор на всеки. Как да избирате икономиката? Това беше по настояване на моята майка, която е икономист, банкер и аз трябваше да се съглася с нейния избор. Което се оказа правилно, не съжалявам, после съм продължила пак с икономика. Живота ми е свързан с икономиката. Ежедневно в работата ми се налага да използвам познанията, които съм придобила в техникума, защото аз все още помня това, което съм научила в техникума. Или дали тя избра вас? Предполагам, че тя избра мен, защото преди 24 години, когато започнах на шега работа, не мислех, че толкова дълго време ще остана на тази работа, ще развия, ще стигна до този момент, в който в асоциацията работят 9 души и аз го управлявам. Имаме прекалено много клиенти, имаме много членове, занимаваме се с много отговорна обществена дейност, познати сме в града и в региона. Така че едва ли преди 24 години, като започвах тази работа, се мислех, че ще стигна до тук, но слава Богу, съм стигнала до тук. И е помогна да стигнете. И на последно място амбицията ми, желанието ми да бъда все по-добра и по-добра в услугите, които предлагам, в дейностите, които развивам. Развивам все нови и нови дейности, които разширяват кръгозора на нашата асоциация. Така все повече фирми могат да се възползват от много повече услуги. Наложи се да завърша и други образования, други степени на образование през това време. Това не ме спря. Винаги съм учила, всеки ден уча, продължавам да уча и ако не уча всеки ден нови неща, а нямаше да стигна до тук. Така че, може би това непрекъснато учене през целия ми живот ме доведе до тук. И най-важното за един успешен ръководител и ако имате някаква рецепта за вашия успех, да може да споделите с нас. Ами радвам се, че ме виждате като успешен, реализиран човек. Това ме радва, благодаря. Успеха, както ви казах, за мен се изразява в много труд, в много учене, в много амбиции, в много неспокойни нощи. Какво е вашето послание към всички ученици, които в момента са в икономиката и към всички бъдещи ученици, които ти първа мислят да се записват в училището? Първо със сърцето си да изберат тази специалност и това училище, защото това може да определи после бъдещата им професия, която ще определи живота им по-нататък. Да внимават в избора си, да не са емоционални в избора си. Нека да бъде един осмислен, обоснован избор за това, че са избрали да учат в гимназията по икономика. Да учат старателно, да помнят, да не учат за оценки, да учат за знания. Така както аз съм учила на времето и продължавам да помня това, което съм учила. Това е. Да бъдат амбициозни, да се забавляват. Трябва да има баланс във всичко и в емоцията, и в учението. И да бъдат живи и здрави всички ученици и учители от гимназията по икономика.